Съгласно разпоредените мерки от ръководството на МВР, от днес служители на пътна полиция започват изпълнението на линейен контрол. Като идеята е патрулни автомобили да се движат в трафика, съответно при установяване водачи, нарушаващи закона за движение по пътищата, спрямо същите да бъдат предприемани мерки, като бъдат изваждани от потока и санкционирани на място, т.е. административни мерки бъдат предприемани на място. Това ще се извършва по първокласни, второкласни, третокласни пътища, както по автомагистрали, така и в населени места. За днес се предвижда да се извадят около 46 патрула, които да осъществяват линейен контрол през светлата част на денонощието 36, през тъмната част на денонощието около 10. Също така и продължават мерките, засилените мерки относно установяването на водачи, управляващи МПС след употребата на наркотици и алкохол. Кога ще продължи акцията? Акцията ще продължи, като е необходимо, с цел да се нормализира пътно-транспортния травматизъм в страната.